Показахме всички парламентарни групи, които излязоха в кулоарите, говориха пред журналисти и темата беше безредиците. Не просто темата безредиците в София, се поискаха и оставки на вътрешният министър, оставки на спортния министър също, оставка и оставка незабавна, при това цитирам Борисов, на Боби Михайлов като шеф на Българския футболен съюз. Какво се случва? Заповядайте, госпожо Дариева. Вие, между другото, да го кажем, били сте в епицентъра на събитията с нощи на Орлов мост, прибирайки се от работен ангажимент. И сте видели така атмосферата. Имах възможност така от първо лице емпирично да видя, ако си спомняте, има едно класическо произведение на Густав Любов за психология на тълпата. Да. Имах възможност от първия ред да наблюдавам как функционира механизма на сработване на една тълпа, как се губи чувството за отговорност, как насилието ескалира, как индивидуалността се губи, чезне и как тази маса е склонна абсолютно покорно да следва тези, които я водят. Всъщност, точно тая идея на тълпата я прави толкова привлекателна и за политиците, но е много опасно и мястото на футболните агитки въобще не е в политиката. Хубаво е това да си го напомняме всеки път, като виждаме такива сцени. Иначе призивите за оставки, които чухме, са съвсем логични. И за Боби Михайлов като председател на БФС. Тези призиви не са от вчера. Можеше да не се стига до тук, ако те бяха чути, имаше някакви по-адекватни реакции от страна на Българския футболен съюз. Хаоса и както между другото и Денков обърна внимание, това абсолютно безпринципно поведение преди организацията на срещата наистина даде повод за такива оставки. Тайминга също изненадваш в деня на вота. Ние сме като политически анализатори сме фокусирани да гледаме в тая посока какво се случва, когато трябва да се гласува вота. Дали да търсим обаче там някаква символика? Защото той матчът си е с конкретна дата, едва ли обвързан заради датата за гласуване на вота. Въпреки, че Певски вечерта каза, извиняйте, господин Делян Певски вечерта каза, че това е вечерта на символите и ние много трябва да внимаваме, пък вечерта то символи да иска човек. Символи, може би 30 години от един невероятен гол може да е имал предвид. Емил Костадинов. От световното. Както и да е. Доцент Вие Чулаков... ме сразихте за вашите футболни познания. Аз вече започвам да мисля в няколко посоки. Да. Доцент Чулаков, кажете ми обаче, то, че пак е политика, но доколко се яхва наистина тази тема, искайки се оставки, дали тук някъде на заден план може да излезе една сюжетна линия на дестабилизация на властта, на правителството? Денков заяви за оставката на вътрешния министър, че първо ще го обсъди с Мария Габриел, след като се прибере от чужбина. Да. Обаче вече е поискал оставката и уволнен заместника му. Да. Ами, със сигурност ще се търсят оставки от тези сили, които целят дестабилизация. Кои са тези сили? Очевидно има сили, които се самоопределят като парламентарна опозиция, но има и сили, които са част от управлението, които също имат дестабилизираща роля. Директно ще кажа, че тук става дума за ГЕРБ. По повод и на вота на недоверие, видяхме тяхното поведение вчера на ГЕРБ и на ДПС. Гледахме по една друга медия, поне аз гледах Десислава Атанасова с нейните изказвания, които бяха много, много интересни и обвинява партньорите си. Но ще се търси отговорност и на новия кмет на София. Това е всъщност даже по-любопитната за мен сюжет, нали, на Васил Терзиев. Борисов каза, защо Терзиев той носи отговорността, позволи мирен протест на футболни фенове. Аз не бих скачал на новия кмет веднага да тръгна да го обвинявам. Ситуацията очевидно е сложен, но той е изправен в едно такова менгеме, което трябва да се опита да се измъкне от него. От една страна не може да се накара на полицаите, защото полицията е тази, която се занимава с поддържащото обществения ред. От друга страна много категорично трябва да бъде поставен въпроса за полицейското насилие и полицейската бруталност, защото Елена наблюдавала как беше от близост, аз го наблюдах от прозореца на банята общо взето почти, защото живее там до спортната палата. Но
Имаше деца на по 17 години, на по 16 години, които бяха отишли да изразят протест срещу това ръководство на БФС, срещу конкретно господин Михайлов и така нататък. Оказват се в Мелето, полицаите ги свалят на земята, почват да ги ритат, да ги плюят. Съжалявам за така баналността и не бруталността, по-скоро на това, което ви разказвам и пресъздава. Така че трябва, и тук според мен министър-председателя много правилно каза, че Живко, който трябва да се... секретар, не, че трябва на бързо разследване, че трябва максимално бързо да се разберат тези извършители, кои са полицаи, които са превишили според мен служебните си правомощия. И министър, разбира се, който е върха, както се оказа, той отишъл на кино. Нали, и не може му се потърси отговорност. Всъщност, трябва да проверим. Академик Денков го потвърди това, между другото, беше му зададен конкретен въпрос. Има ли информация къде е бил в този момент Калин Стоянов? Той каза, че на заседанието на Министерския съвет е бил заместен от Темелакиев. Който вече правилно да споменавам фамилията на който вече, не е заместник-министър. Доколкото разбрах, да. И Денков каза, че да, има информация, че е бил на кино, но чака все още доклад. Кой филм е гледал? Въпрос. Да. Опита се да се чувахам да вкара чувство за хумор. Кой филм е гледал господин Стоянов, но да, не знам. Чувството за хумор малко трудно можем да го съживим при положение, че сме изправени пред блокажи на толкова много нива. Блокаж на Народното събрание, няма блокаж форум, на заседание, правителството, седмица, блокаж на Столичен общински съвет. И само да добавя тук още една сюжетна линия, спомена Борисов, и това нещо от снощи в някакъв момент започна да се разпространява. В 19:30 с нощи Васил Терзиев е изпратил имейл до Борисов за среща, да го кани за среща, за преговори. Такива имейли като покана е отправена към всяка една непарламентарна представителна група в Столичния съвет. Кмета го потвърди Терзиев в Твитър, така че да, не виждам проблем за това нещо. Един кмет на ключов град на столицата, нормално да се срещне с... Това е от гледна точка на възможността. Въпросът да е политически как се отиграва от Борисов в случая, защото Борисов го заяви като контрапункт, видите ли, изпраща мейли, а пък София се окървавява. Тази стилистика беше... Не бих търсил тук... Мисля, че някаква много елементарна интрига се опитва. Съжалявам. Така, може по-острия тон, който държа. Да, се опитва да вкара господин Борисов. Според мен тук подходът на Васил Терзиев е напълно основателно, гледна точка на това, че да, ППДБ имат най-много представители в СОС, в Столичния общински съвет, но няма как да не работят и с ГЕРБ, няма как да не работят и с останалите. Те нямат мнозинство. Да, и от тази гледна точка е нормално да се потърси среща с всички, да се говори и да се има диалог. А тук, нали, от общото, както се казва, господин Борисов е тръгнал към частното да атакува Терезия, според мен е... Да. Малко неоснователно. Госпожо Дарева. Всъщност логиката в Столичния общински съвет по много причини е различна от логиката в парламента. Най-малкото Столичния общински съвет има задължение според Закона за местното самоуправление и местната администрация да задвижи този процес, да избере председател и този Столичен общински съвет е фиксиран с мандат от 4 години и няма мърдане от този тайминг. За разлика от ситуацията в парламента, и според мен там интригата е по-голяма и по-интересна. Ползвам това, че доцент Чолаков припомни сутрешното интервю на Десислава Атанасова, която според мен не случайно обърка броя на народните представители в парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България два какво пъти. Какво е казала? Извинявайте. Каза, че за тях е много важно каква ще бъде реакцията на 30-те народни представители. 33 каза първия път, втория път каза 30. Така или иначе парламентарната група е съставена от 63 човека. ГЕРБ и ДПС, които наистина показваха изключителен синхрон в действията си по време на дебатите и вчера, когато беше безпрецедентно провалено гласуването, наистина видяхме синхрон действия. Напускат едните, напускат другите. Сутринта на съвета по сигурност напускат едните, напускат другите. Но
в Народното събрание едните имат 68 народни представители, другите имат 36, 104. 104 не стигат. 63 народни представители има парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. И това никак не е случайно, че бройката два пъти беше цитирана и два пъти беше наполовина. Тоест, ГЕРБ СДС 68, ППДБ 63. 63. Така. 36 са на ДПС. 104 правят ДПС и ГЕРБ. Ако се раздели на две, както сутринта в интервюто си каза Десислава Атанасова, стават 134. Това е пълно мнозинство в Народното събрание. Въпросът е, че амбициите да се наруши единството не са от вчера и не са така, според мен, никак не са прикрити. Добре, прекъсвам ви, за да чуем все пак по темата вече лидера на Възраждане, който е поискал оставката не просто на вътрешния министър, а на цялото правителство. Едва ли това ви учудва, но нека да го чуем. Бъде поискана оставката официално вече от премиера на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов. И кой трябва да понесе отговорност на ниво министри според вас заради това, което се случи снощи? Ние искаме оставката на цялото правителство за цялостно творчество. И както знаете, в момента има предстоящо гласуване на вот на недоверие. Това, което се случи снощи, за нас беше пореден пошъл театър. Защото от една страна имаме представители на агитки, които, честно казвам, нямат кой знае колко много общо с футбола и са доста пряко свързани и контролирани от ГЕРБ. От друга страна имаме министър на вътрешните работи, който пък е част от правителството на ГЕРБ. В следващия момент виждаме как в този пошъл театър невинни жертви стават граждани от двете страни. Граждани, които отиват да протестират заради, според тях, проблемите в българския футбол, за които въобще няма смисъл да коментираме. Отдавна трябваше лицето Михайлов да се е подал оставката. От друга страна, граждани, които носят полицейски униформи, които също станаха жертви на тези сблъсъци вчера. Опитите някой да дискредитира и да дестабилизира държавата, в крайна сметка няма как да бъдат за сметка на българските граждани, за сметка на мира в обществото. Така че тук въпросът е принципен. Не оставката на един министър, или на двама, или на трима. Оставката на цялото това правителство. За да не допускаме повече ситуация, в която някой да клати държавата така, както смята за добре, в името на неговия личен частен интерес. Кой организира този театър и кой клати държавата? Този, който в момента вчера и днеска отказа да влезе в парламента. ГЕРБ и ДПС. Извивайки ръцете на ППДБ, реално погледнато това, което правят те в момента, да се опитват да преразпределят позиции вътре в правителството. Но мисля, че това се вижда за всеки един. Абсолютно за всеки един е ясно и категорично. И знаете ли кое е най-тъжното и най-трагичното в цялата история? Държавата ни умира, ние задлъжняваме. Миналата седмица бяха изтеглени повече от 4 милиарда дълг. И така вече, между другото, почти никой не ги разбра, не ги видя, не ги чу. Демографската катастрофа ни убива с по 100 000 души на година. Феодализацията на държавата придобива отчаяващи размери. България умира пред очите ни, в ръцете ни. И най-големите протести, на които ставаме свидетели, са протестите за състоянието на българския футбол. Това е изявлението на лидера на Възраждане Костадин Костадинов. Какъв е вашия коментар по отношение на това как политиците реагират след вчерашните събития? Всички се опитват да прехвърлят отговорността на другите. Костадинов обвинява, ГЕРБ обвиняват, Боби Михайлов обвиняват, кмета Терзиев обвиняват останалите. Правителството, тук има елемент на самокритичност, разбира се, търсят се оставки на заместник-министри, на министри. Така че това е, да вземам повод нещо, което каза господин Костадинов, че атаката всъщност на ГЕРБ и ДПС е насочена към преразпределение и получаване на повече позиции вътре в самото правителство. Мисля, че това е прав. Прав е в това отношение, но мисля си, че със сигурност го има и този елемент, но по-скоро основната стратегия на ГЕРБ и на ДПС е да пресират все повече и повече Продължаваме промяната Демократична България, с която хем са партньори, хем се опитват да им извиват ръцете и да ги стопяват електорално. Това е стратегията им и за това са и тези нападки. За това и беше въпросното изказване, въпросното интервю сутринта на
госпожа Атанасова, което сега като Елена, като и вие, като припомнихте Лора за това всяка група, колко депутати има, аз започвам да си мисля, че Деси Атанасова си мисля вероятно за ДПС, като тия 30 народни представители. 36 са техните, да. ППДБ. Значи е просто... Май на Възраждане са 36. А може си мисли за Възраждане. А, ето това е. Добре, госпожа Дариева, всяко чудо за 3 дни ли ще е пак всичко това, което наблюдаваме? Или ще има някакъв ефект, отзвук и премоделиране на политическите позиции и подкрепа? Процесите са много динамични. Тук да сложим и дерогацията, между другото. Защото Борисов го заяви сутринта, че едва ли не продължаваме промяната Демократична България с позицията си по отношение на дерогацията и нейното оставане, искат да падне правителството. Така. Темата за дерогацията е много удобен подстъп от гледна точка на позициите на ГЕРБ, защото дават легитимност на евроатлантическото мнозинство. Това дава възможност на критиците на кабинета да кажат, че тези, които подкрепят дерогацията, на практика подкрепят Путин. Певски се срещна и с посланика на Украина. Но пък в същото... Да, много, много интересен штрих. Струва си да се помисли в тая посока. Но в същото време знаем, че продължаваме промяната с тази част от коалицията, които много ясно казват, че няма да отстъпят от въпроса за дерогацията и най-ранната дата, за която чухме, е 1 март. Като казвам 1 март, вече чухме и датата за ротацията, 6 март. Тоест, те казват в момента, в който Мария Габриел стане начело на правителството, както се очаква да се случи на 6 март, тогава сваляйте вие дерогацията и поемайте евентуалните негативи от поскъпването на горивата за крайните клиенти. Ние този риск не искаме да го носиме, не искаме да го носиме сега. Обаче пък неотстъпчивостта им по темата за дерогацията, насреща видяхме, че изиграха така, проявиха известна отстъпчивост по въпроса за бюджета. Това е другата тема, която ще бъде повдигната. Тоест, аз смятам, че наистина ситуацията е много динамична. Всеки един от политическите субекти нормално преследва интересите си, а те са да има колкото може повече и по-добри позиции в изпълнителната власт. Така че съгласна съм, че пресата ще се увеличава и най-малко, за да постигне като цел електорална ерозия на Продължаваме промяната Демократична България. Това в момента устройва като ситуация ГЕРБ и ДПС. Като цяло смятам, че ако успеят Продължаваме промяната и Демократична България да удържат единството вътре в коалицията, просто с кърцания ще си стигнем до март месец. Разбрах, ще стигнем до ротацията. Финални думи от вас, доцент Чулаков. Мисля, че Певски се опитва да влезе в ролята на най-големия евроатлантик в България и тотално да открадне евроатлантическата тема от Продължаваме промяната Демократична България. Те си я присвоиха. Пред 10 години това би звучало изключително нагло, даже би казал фантастично и невероятно. Не преди 10 години, преди година и половина би звучало така, защото господин Певски е санкциониран по Магнитски за търговия. Това е един от аргументите, търговия с български документи за самоличност, което ясно какъв огромен проблем представлява за сигурността на една държава, членка на НАТО и на Европейския съюз, разбирате. Сега господин Певски се опитва от една страна се представи като евроатлантик номер 1, по този начин да изпере собствената си репутация. Това е първата му цел, тя е лична. Тя не е само лична, тя е и партийна, защото той е ключова фигура в ДПС. Говори се, че може да стане лидер на тази политическа сила. И не на последно място, по този начин се опитва да уязви Продължаваме промяната Демократична България, да им открадне една тема и в някакъв смисъл да, ако не да бъзне техния електорат, да използвам така по-разговорен израз, но малко да покажа, че всъщност той е този, който командва парада в момента на българската политическа сцена. Да видим. Да видим как ще се развият събитията. Благодаря ви много за това гостуване. Беше удоволствие да направим този политологичен анализ на събитията през последните 24 часа, бих казала. Вече с часове. Да, абсолютно. Вече с часове говорим. Реклама, уважаеми зрители.